Здравейте! Искаме и ние да ви честитим 35 години от създаването на езиковата гимназия Симеон Радев. Да ви пожелаеме дълголетие, да ви пожелаеме прекрасни моменти между учители и ученици, да ви пожелаеме много музика, разбира се, защото без музика няма как, много знания и много успехи. Първо много се радвам, че изкупиха от различни класове, че това е много малко представителна част на почитателите на съвременната модерна класическа музика, именно рок музиката. Наши гости са доайените на българския рок, група БПР. Първо ще ги представя. Така, започвам до старшинство. Най-големия, Иван Палков. До него най-младия, Юрий. Златна репликара на мистер Глас Атанас Петров. Съвсем накратко, аз също се вълнувам, не знам, с годините явно, че това казвах на моя колежка, че пред всякакви аудитории, пред вас не се притеснявам, но пред така талантите, човек има много притеснение, това е хубаво знак. Това са, предполагам, че знаете, кариерата им стартира в 90-те години. Вие кога сте родени? Средата, да речем. Кога сте? Тоест, музиката, която се създава в музика на вашите родители, може би на някакви баби тятовци. Така, което... За съжаление. Не, за съжаление. Което е знак на такава ценност. Не знам дали знаете, че това е групата, която е съпортна на Iron Maiden. И така работи с известни музиканти. Тук Пърпъл, Гленфус, Светлован Куднолов, големи групи, свързане с всичко най-хубаво в Каварна и не само в Каварна. 13 албума, много сериозни, страхотни текстове и една прекрасна музика. И така, комплимент за вас е, че сте толкова млади и имате интерес към наистина доайените на една висока съвременна музика. Няма повече да говоря, защото така. Само да ви кажем, че ние имаме щастието и късмета, да сме приятели от много години с Танията, така че тя затова не хвали толкова. Хубавото и нещо, което така ще ме извините за когато високата музика, за мен по-високо изкуство от музиката няма, това е наистина пряката връзка отгоре. Съчетано с смислен, добър текст, който се чува и се разбира. Този диалог, това е. И това са български текстове. Така че просто потърсете текстовете на, като започнете още от първото беше от 7, после имате 7 балади, мечти, след това има играта, след това има едно дежави, най-хубавите неща, като това е страхотен концерт във Военния театър с най-хубавото от българската музика изпълнение. Много вълнуващо, много хубаво беше. След това защо? Страхотен албум. Последните два, в които предпоследния за мен невидими стени, сега пъзъл. Вижте ги тези неща, като текстове няма да съжалявате. Със сигурност общата ви култура и грамотност ще се вигне така. Наистина ви благодаря. И не съм никакви агитации, казах на който има желание, само хората, които имат отношение. Хвалят се за мен, много благодарим на Марията за хубавите думи. Така че да ви кажа за какво сме тук всъщност. Това е представянето на един аудиовизуален продукт, работилници и прожекция ще има, като
Работилници, най-особено казано, може да ни питате това, което ви интересува по създаването, ако ви интересува, или пък ако имате някакви въпроси относно всичко, някакви неща, свързани с детайлите на нашата работа. Това е продуктът, който ще ви представим. Цялото нещо по представянето на аудиовизуалния продукт 30 години 5R, това е финансирано от Европейския съюз по Next Generation EU. Като администратор на помощта за България Национален фонд култура, цялото нещо минава през Министерството на културата. И с тази помощ ние сме създали този финален продукт, който е всъщност 3 в 1. Това нещо има една флашка вътре, в която има качен един концерт с него в НДК с симфоничен оркестър на, мисля, че 23-та година, ако се смех, месеца беше самия концерт. След това една година се играхме да го обработваме като аудио, да направим видеото към него и цялото това нещо да го съберем в един продукт, който в последствие ще бъде и в търговската мрежа. Който има интерес, може да се събере, ще го пуснем в YouTube, по телевизиите, ще може да се гледа, не е целта да си го пазим за нас. Така че много ще се радваме, ако имате някакви въпроси, да ви отговорим адекватно и смислено и да разберете в някакви по-дълбоки детайли. Само ще допълня колегата Илян. Както Марията каза, всички тези албуми, които изреди, всъщност това вече е факт и е последният ми албум. Както каза Илян, на USB за първи път правим такова нещо и аз си мисля, че за първи път и в България някой успява да сложи в флашката MP3, WAV файлове, т.е. висока резолюция, аудиофайлове, видеото, т.е. целият концерт в формат видео и това, което всъщност днес ще видите вие, защото едва не искате да седите 2 часа да гледате концерта в училище, е един документален филм, който направиха за нас, който също е в USB драйва, който разказваме всъщност. Да, ще видите какво разказваме. До някъде весело. Само допълнение също на Марията, за да не търсите, има го, разбира се, в всички наши албуми са навсякъде на всички дигитални платформи, така че желаете, може да го видите в YouTube, в аудио, Spotify и така нататък. Този също ще бъде вече факт, може би от началото на другата година. И ние, както и вие, надявам се, имаме привилегията да сте едни от първите, които още преди да се продава този диск, ще може да погледнете в него. Така че още веднъж благодариме на вас и на вашите учители, на вашата директорка за това, че ние сме тук. Нещо, което ви интересува, което да ви е направило впечатление или генерално, нали, към нас може да питате. Каквото и да било. Кои са вашите любими изпълнители, групи? Няма да изстигне времето, много са, като започнем в интерес на истината. Ние всички, цялата група сме много класически, без да искаме така, тръгнали с Beatles, по-малко Rolling Stones. Нашето време беше 80-те години, когато бяхме на по-малки от вас даже. И тогава беше метала на мода. Judas, Accept, Iron Maiden, разбира се. Много такива групи. Всички харесваме от така по-модерните, да ги кажем, Тото. Защото са големи музиканти, Twin Theater, включително. Много са изпълнителите. Всеки един от нас, разбира се, си има отделни любими, примерно аз, певци, китаристи, басисти, барабанисти. Така че са много. Но да, имайте предвид, че ние като едни професионално изкривени хора, примерно като ходим на концерт, ние се опитваме да го гледаме като фенове, но винаги следиме какво осветлението, това как го изсвири, какъв е звука,
тук тази връзка я направиха между песните. Така че се забавляваме малко по-различно, нека така да го кажа. Добре, окей. Понеже момчето, което ви зададе въпрос, момчето, което снима са двама страхотни китаристи и певци, талант номер 1 на езиковата, затова аз от тяхно име ще ви питам, вероятно те искат да влязат по вашите стъпки напред в живота. Как се влиза? Вие сте неимоверни талантни, но дали има дълга късмет или само талант? Ако трябва да им дадете съвет. Ако трябва да го категоризирам, разбира се, талантът е много важен. Без талант нищо не става. Но таланта, спрямо това, което ти полагаш като труд, е по-малката част. Много по-малката част. Тоест, ти трябва да си, ако си инструменталист, трябва да свириш и да се упражняваш, за да бъдеш все по-добър и по-добър. И в свирането, и в композирането, в музицирането, в работата с колегите. Нали, това е, няма нищо по-хубаво от работата в екип, поне за нас. Тоест, когато четиримата се напаснеме и нали, постигнем нещо значимо, като направата на нова песен, е страхотно усещане. Разбира се, има и, честно казано, много малка доза късмет. Не, че не е важен, но тук има едно правило, което така е за нас. Когато нали, касне късмета на работата, трябва да си подготвен. Тоест, трябва да си чакал този момент и когато касне да се възползваш от нея. Тоест, не може, нали, това е като левица, оня дето, Господи, защо не спечели от тотото? Нали? Така всяка седмица, нали? Господи, защо и този път не спечели от тотото? И накрая Господ му казва, поне пусни един фиш, нали, за да спечелиш от тотото. Тоест, ти трябва да си направил нещо, за да може, когато дойде времето, да се възползваш от момента. За членовете от групата, според вас, кой от вашите албуми е така най-добър? Това никога не може да кажем, това само ви може да кажем. Искам да попитам за вас, чисто като вокалист, има ли през годините някоя, когато сте усетили, че сте подражавали? Защото нали споменахме White Snake, това е страхотен вокалист. Скорпион също е вокалист. Има ли просто момент, в който сте си казали, аз този най-много започна да го харесва? Не мога да определя само едно нещо, но си спомням в младите ми години много харесва Chronic James, Дейвид Ковердал, Джолин Търнър от Rainbow. Много такива, които се опитвах, как да кажа, да си открадна нещо от тях, т.е. фрази, някакви украшения, но се оказа в годините други хора, които ни слушаха, особено на времето, ние свирихме много по клубове, свирихме почти изцяло само кавери, защото млада група, все още нямахме. И такова беше времето. Всички казаха, приличаш на Bruce Dickinson от Iron Maiden. И до сега всъщност казват, че не прилича на Bruce Dickinson. Аз не съм старал никога да го... Но явно имаме някаква близост в чисто, как да кажа, поведение. Някаква близост в това звукоизличане, което е главно. Въпрос. Ако не бяхте музиканти, какво бихте се занимавали? Това никой не може да каже. Аз работех една много странна работа, когато се уникиха задната. Аеролог в КМС. Тия, които пускат, всъщност вече не, балони за измерване на високи слоеве на въздух. Скоростта, посока на вятъра, това всичките тези данни се използват от синоптиците. Бачето съм в същото време и като барман, защото нали, всички млади трябва да работят нещо. Не мога да стига парите днес. И също време се стараех да ходя нали, на репетиции, групни участия, колкото и беше тогава. Никой не знае какво чекам да кажа. Може, аз нищо нося. Много по-общ въпрос, може би, но според вас как изглежда идеалната група? Примерно, певец да бъде еди кой си от еди коя си група? Кой беше наскоро казал, този Пол от Кис, певеца на Кис и китарист на Кис. Имате ли по същия начин идеална група? И за него така, да, разбира се, имам.
И коя е тя? Лед Сепелин. Така че за всеки един от нас има, разбира се, идеална група, но тя винаги има нещо, което няма да ни стига. Примерно, ние най-много приличаме, може би, на Iron Maiden, като начин на свирене, но в същото време не свириме, примерно, толкова тежко. Защото не искаме да свириме толкова тежко. Няма идеална. Трябва да питаш, примерно, аз бих избрал поне 3 месеци. Поне 3 барабанисти ще изберат. Аз няма да взема нито един път. Но просто златния пощабул и създаване за златен и то казва световна сцена. Още някакви? А. По два въпроса ви, добре, тогава тя е свиди. Видите бъдещето на музиката в България? Ще допълна отговора ми за вас двамата също. Музиката в България трудно е, защото сме малък пазар, а малък пазар сме, защото пеем на български. И затова общото сме ограничени до нашата територия. Но така сме избрали, в крайна сметка, и не може да се оплакваме. Аз се надявам с хора като вас българската музика да върви напред и да се развива. Защо казвам? Младите хора трябва винаги да отделяте качествената музика от халтурата и некачествената музика. Това е много важно. Да знаете. Не казвам да не слушате или да не търсите или да не правите такава музика. Но трябва да знаете кое е истинската музика и кое е културата. Това е на първо време важно. Така че тя ще върви напред. Тя и сега върви напред. Сега, ако ме питаш директно за рок н рол, не мога да ти кажа. Но има много групи, които млади групи, като тия двамата фокусници. Живот и здраве, няма да се отказвате, ще вървите напред. Защо казвам, ще допълня въпроса, дали е по-лесно сега. Сега е много по-лесно. И в същото време и много трудно да изгрее една група. Защо? Защото имате на разположение целият интернет. Той е ваш. На времето нямахме нищо. На времето имахме едно БНРД, което пускаше от дъжд на вятър български групи. Имахме няколко кабеларки и това беше. И ние ходехме и миткарствате, ако мога да използвам тази дума, където можем да свирим, там се възползваме. По някакъв път се е налагал да се плащаме, за да свирим. Но само и само някой да види нашата музика. И затова казвам, не трябва да се отказваш. Да съм написал текста, аз не пиша текстове. Но при нас процеса обикновено Славчо идва с готова музика и готов текст. И горе-долу ясна идея как върви песента. Представения, всеки един от нас започва да дава и да привнася това, което е най-добър, нали, с неговия инструмент, в случая гласа си. Така че накрая да се, по някой път се налага да сменяме много работа. Темпо, Аранжимента има много неща, да. Но идеята е най-накрая ние да се съберем. Примерно, не винаги се получава така, че нали, да сме доволни. Море от любов, една песен, която всички знаете, тя е създадена още в 90-те години. Не издадохме чак след 2000-та година, защото не бяхме доволни до този момент, как сме работили по нея и не го чувствахме, че сме завършили. 2001 година излезе, 2002 отрас, хоп, и се наредих пъзела и за нас това беше окей, тогава да изгледа. Така че процесът е много така, много хубав. Добре, още един въпрос. Ученици финален. Някой от задния ред или за спак? Шегувам се. Това означава ли, че примерно сега съм на мои дни, пиша нещо и да не го изхвърлям, да не си смачкам листа, дето съм писал нещо и винаги всичко да оставя. Славчо, примерно си пази идеи. Наскоро бяхме на острова на едно турне за няколко дена и съответно човек тогава има малко повече време, докато пътува, летиме и така нататък. И той си беше сложил слушалките и преслушаше някакви стари идеи. И дали си говориме, какво правиш, какво слушаш, да прехвърлям стари идеи. Страшни неща, не ми харесва нищо. Но едно от тези 20 неща се появи и той каза, опа, тук имам нещо, което на времето не съм го оценил, обаче сега ми харесва. Веднага може да се получи, не знаеш какво ще се получи. Може да се получи най-големият хит.
може да нищо да не става. Много интересен, примерно, процеса ние, особено като млади, в албума, който беше със Света от луната, ние залагахме на една друга песен. Тя ще се превърне в хита на албума. Света от луната излезе, заживя своя живот и буквално покри всичко останало. Този такъв голям хит става. Така че ние не можем да кажем от самото начало, това ще бъде хит. Илян, примерно, беше човека, който каза, че спасение ще се превърне в страхотен курс. А ние все още си казваме, не знаем, не е сигурно. Така че всичко е субективно. Включително и мнението на публика. Но той не е. Скоро ли ще излезе новия албум, защото аз имам интерес към... В момента вече видяхте бройките, така че съвсем скоро може би... Това е тук го казваме в парантез. Това е най-кръщи албум, който сме правили някога. Буквално, целият процес на производството на това нещо вече ни отнема, може би, 2 година. Като първо се започва с това, че отпечатахме 1000 грешни CD-та, които след това трябваше да отпечатаме наново. Отпечатахме новия тираж на CD. След това в Китай се произвеждат тези USB-та. Поръчахме 5 тестови бройки и дойдоха идеално на всяко едно отношение. Поръчахме 2500 бройки, дойдоха след като ги бутнеш от колата не тръгват. На компютър върви, в кола не върви. И сега трябва да ги пребравим тия 2500 бройки. Вчера всъщност дойде един имейл, че на плочата обложката излиза на криво. Днеска преправихме обложката на плочата, до нова година трябва да станат на плочите. И да видим какво ще пристигне. Да видим какво ще е следващата изненада, но до година би трябвало вече да го има в мрежата на всяка. Като CD, като USB, като винил живот и здраве. И пак казвам, другата година живот и здраве ще слезе поне вие сте модерни хора, не знаете как се пускат тия CD-та и USB-та и така нататък. Ще излезе във всички дигитални платформи, Spotify, Apple Music, всичко, Tidal, без значение, така че ще може да ви чуете и там. Дори да не сте фанове на групата, ви съветвам да ги слушате, защото е много интересен проект. Когато комбинираш класически рок, като ние свирим, заедно с симфоничен оркестър, наистина е много красиво. Не го казвам, защото е наша музика, но наистина е много красиво. Добре? Благодарим ви от сърце още веднъж. Силни аплодисменти за... Това, което те се опитват да направят, е много важно и то ще ви послужи през целия ви останал живот, а именно да формира кое е правилно, кое е неправилно, кое е красиво, кое е лошо, кое е грозно, кое е хубава музика, кое е лоша музика, почна музика. Така че това е нещо наистина много важно. А ние ви благодарим от сърце за това, че бяхте част от представянето на нашия продукт. Благодарим на нашия патронен празник, който е 35 години от създаването на гимназията, ни подариха нещо наистина смислено и качествено. Благодаря. Подобно.